Здравейте, дами и господа, днеска за намеря приятел Мартак и нещо вода пак нямало. Какво ще кажеш за това нещо? Кажи нещо. Ами, какво да ви кажа, трябва да съберем вода за шахтите, онова, нещо траби мраби, спукани неща. 600 колко ще ни излезе, говорих и с кмета, 600 колко ще ни излезе, вика. Съберем малко, много, по 50 ля, аз ще дам 5 ля. Защото аз имам хладница, взема оттам водичка. И се къпам, човек, кой ме интересува, бе? Бокуци! Аз се къпам, ама събирайте без майтелк, човек, казвам, събирайте. И тук идват на чужите едни лапета, тук миришат направо на лайно. Вчера отидох в Стеврек, обърни камерата, колега. Вчера отидох в Стеврек, качих се в автобуса, маля ти кам, мириша на умрял мишка. Кам, човек, умрял на мишка, ви как се бе, ей! И как се бе тапетата. Ама защо? Онова вика миришеш, той вика миришеш и стана, бой. Събирайте пари, майтапни, това не е шега работа. Събирайте пари. Да, по 50 лева максимум, най-хубаво. Да, максимум по 50 ля. Да. Ще ви дам Ибана ще ви дам. И сега ще пусна Ибана. Там събирайте. Аз ще с малко така нова. Няма да крадвам. Аз не крадвам. Там. Чао! До ново ще не. Да.